Мисля, че заслужавам този медал. И мисля, че този матч не играе по-добре, специално положение и заслужен победим. Отбора премина през много трудни етапи. Аз сам каза, че заслужен този бронзов медал. Колко трудно беше да стигнете до тук? Наистина беше много трудно. Миналата година, нали, не е тайна на никой, че бях много време без пари. Тази година малко по-добре нещата. И мисля, че колектив беше на първо место и затова това беше плюс от този отбор да взема медаля. Това беше уникално за нас. Преди всичко, който труд, който направи ние, треньор, мисля, че медал за нас е като титла. Утре излиза решението и за лиценз, за това колко влияе върху теб и върху твоите отборници? Наистина, през седмица много се говори за лиценз, ние не знаем какво, нали, какво ще стане, дали ще има лиценз за група, няма да има. Обаче ние си свършим наша работа. Сега е работа на президента, на ръководство и ние си чакаме.